Знаете ли, че Еразъм практиката може да ви отведе не само в нова държава, но и при българските деца зад граница? Ние имахме възможността да пътуваме по Еразъм практика 2 пъти. Веднъж в Рим, в училище Асен и Илия Пейкови, и веднъж в Барселона, в училище Свети Кирил и Методий. Срещахме ученици, които през седмицата посещават местните училища, а събота ходят в българското, където учат, играят и рисуват. А в свободното си време опознавахме културата, празниците, кухнята. А защо не и малко време за туризъм? Решението да заминем беше бързо и внезапно, но точно това направи приключението ни незабравимо. Създадохме запознанства, които се превърнаха в едни истински приятелства. Еразъм практиката не ни отне нищо. Напротив, здобихме се с опит в реална среда, спомени за цял живот и незабравими моменти. Проучи възможностите и бъди следващия студент, който ще разказва за Еразъм практика. Кандидатствай и превърни страха си в действие. Ти си на ход!